Към 31 декември 2015 година населението на България е било 7 милиона 153 784 души, което представлява 1,4% от населението на Европейския съюз. В сравнение с 2014 то е намаляло с 48 414 души, което обаче се дължи предимно на отрицателния приръст, а не на емиграция. Напусналите България през 2015 година са били 4247 души. Добрата новина е, че детската смъртност намалява и през 2015 е била най ниска от началото на 21 век. Данните се съдържат в приятие от кабинета доклад за изпълнението на Националната стратегия за демографско развитие. Така през 2015 -та в страната са починали 434 деца на възраст до една година, като коефициентът на детската смъртност е 6,6% при 14,1 на 100 през 2001 и 7,6 на 100 през 2014. 14. Намалява и броят на абортите. През 2015 те са били 27 782, което е с 363 по-малко в сравнение с 2014 година. В същото време се увеличава броят на сключените бракове с цели 3124, като общият им броят 27.720. Интересна е и друга тенденция. Продължават да нарастват децата, родени от майки над 40 годишна възраст. През 2015 те са 687, а през 2014 са били 1517. Продължава да расте и средната продължителност на живота у нас. Тя е средно 74 години и половина, като при жените е 78 години, а при мъжете малко над 71 години. Тоест 6,9 години по-малко, като за 10 години е нараснала с близо 2,5 години и при мъжете и при жените. Средната продължителност на живота у нас е се измерима с тази в съседна Румъния и е по-висока от Литва и Латвия, например, където е 71,1 години. Най-висока сред страните от Европейския съюз е продължителността на живота в Испания 82 години и половина, и Италия 82 години и 4 месеца.